колегата господин Али. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господа комисари, уважаема госпожо Ламарк, искам най-напред да благодаря за информацията, която ни беше предоставена. Тя беше доста изчерпателна, включително благодарим и за доклада от Сметната палата. Аз искам най-напред да поздравя комисарите за това, че имат един за техния координиран подход, най-вече по отношение на външната политика на Съюза като цяло, както в сферата на международното сътрудничество, така и при формиране на политиката за добросъседство и разширяване. Искам да поздравя специално комисар Хан за неговата позитивна роля в процеса на разширяване на Съюза и практическата подготовка на страните кандидатки за членове, за членство, въпреки че имаше изявление на комисията в началото на нейния мандат. Неотдавна от комисар Хан беше ни представен новия пакет по разширяването, въпреки усложнената ситуация, в която настоящата комисия работи. И мисля, че това трябва да бъде отчетено тук и на това заседание. Аз имам някои въпроси, именно имайки предвид новия подход, който беше прокламиран и от комисар Кристалина Георгиева, връзка с бюджет формиран, основан на резултати. Разисквайки изразходването на ресурсите в тази насока, аз бих искал да попитам какъв е коректният способ за измерване на напредъка на една страна за членство, защото знаем, че отварянето и затварянето на преговорни глави е традиционният подход. Но имайки предвид обаче възможното политизиране на процеса, какво е вашето мнение за въвеждането на набор от индикатори? Може би индикатори, на база на които да се извършва и сами одит, както и да може да се направи и да се подобрят сравнимостите между самите държави. И когато казваме индикатори, ние разбираме нещо стабилно и устойчиво, което би могло по най-добрия начин да представи достиженията на съответната държава във връзка с членството на ЕС. Няма да навлизам в конкретиките. Наистина, това е един дълъг процес. Когато има конфликти и усложнения в съответните страни, най-вероятно контролът трябва да бъде засилен от съответните институции на Европейския съюз. И аз мисля, че това беше заявено от комисарите. Благодаря.